Здравейте, приятели! Днес заедно с вас ще направим унбоксинг на LEGO минифигур серия номер 26. Но преди това искам да вкарам една малка традиция в нашите видеа. Запознайте се с най-малкия влогър на нашия канал, а именно нашата талисманче Алексей. Той днес е малкият Вейдър и днес той ще избере две кутийки, които ние с вас ще отворим. Давай! Я да видим какво ще си избереш. Докато чакате Алексей да избере двете кутийки, може да лайкнете видеото, ако ви е скефил до този момент. Той даже ще разбърка. Давай, взимай. Опа! Първата. Ето я е следващата. Какво точно знаем за тази серия? Ами, че тя е супер яка, на спейс тематика. От цялата серия Макефи ето този най-много, защото той е, някакъв супер кют спейс елиен, който носи камера, пак аз се оприличавам на някакъв такъв камерамен. Напишете в коментарите кого искате да видите вие, имате ли някой от тази серия, събрали ли сте изобщо и да започваме да отваряме. Точно тук ми се падна фигурка, която супер много ми прилича на някой. Сами след малко ще прецените. Иначе в кутийката получаваме освен фигурката, начин на сглобяване и цялата серия как изглежда. Страшно много ме кефят фигурките на LEGO, защото са супер качествени. Рейтнете от 1 до 10 тази мини фигурка и коя фигурка очаквате да видите в следващото видео. А конкретно тази ми прилича на жена ми, която държи малкият ни супер сладък извънземен.